Вижте този кокос колко е вкусен и колко е апетитен. Колко е заоблен. Много апетитно. Много вкусно. Много заоблено и много хлъзгаво. Както виждате, лъжичката сам като тръгне и се хлъзва и влиза самичка точно където трябва. Между месото и твърдия кокос. А както виждате, този кокос е добре разцепен. Зад мен е морето, отстрани са красивите палми, морето е пред нас, слънцето е над нас, а въобще направо сме върха. Ето, както виждате, както ви обещах, ще си легна в хамака и ще ям вкусен кокос. Трябва да ви кажа, че няма такава вкусотия. Морето е зад мене, палмите са над мене, всичко е толкова красиво. Отляво виждате какво има, отдясно също има красоти. Знам, че искате да се с мене и това не е невъзможно. Може да се запишете на всичките йога лагери, организирани от мен.